хора! Днес сме седнали в Южния парк. Взехме си кафенце от любимите ни Фрея кофишоп. Браме. Аз си взех пистакио круасан. Това ще пинем едно кафенце. По едно кафенце ще си початим, побълбрим. След това ще отидем до Юск. Да разгледаме разни неща, които сме си набелязали. Че малко. Ти фастваш. Не, фаствам. За какво е полезен фаста? Аз го правя, защото не се хранех добре. Бях доста подута, задържах много вода. Много ми се спеше преди, когато се хранех уж закуска, обяд и вечера, нещо, което нормалните хора правят. Сега, като пропускам закуска и имам само определен диапазон на хранене, ще съм много по-добре и много по-енергична. Според мен пропускане на закуската понякога е хелти, защото и аз лично, примерно, като стана рано и не закуся и си продължавам с деня, правя всичките неща, които трябва да си правя. В момента, в който ям, рязко ми пада енергията. Да. Без значение какво количество храна и какво точно ям. Може да е най-хелти храната и в малко количество, пак ми пада енергията и не мога нищо друго да правя. Така, и се чувствам много добре. Някак си преди живота ми се въртеше около това да се храня. Каквото и да правя, примерно сутринта имам някаква задача или отивам на работа и... Кога ще... Да, трябва в 12 часа да ям. Някак всичко се въртеше около това. Пък сега изобщо не ми е фокус и се чувствам по-добре. Дали има влияние върху сваляне на килограми, не знам. На мен ми се развали кантара, така че не знам. Сигурно ще има някакво. Може би има, защото все пак разликата е голяма спрямо начин, по който съм се хранила преди. Така че би следвало, но не е това целта, сваляне на килограми със сигурност, просто да се чувстваш по-добре и по-енергичен. Фастването, идеята му не е, нали, да в този диапазон от 1 до 5 да се натъпчеш. Съм фаствала също, обаче по най-вредния начин never. Фаствах, когато учих, понеже бях до 3:30 на училище. И в 3:30, като се прибирах, не съм яла нищо от сутринта до 3:30 и в 3:30 се прибирах и изяждах каквото видя. И после заспивах естествено, защото нямах никаква енергия. Вследствие така няколко месеца и помня, че беше много unhealthy. Това е за фастването. И ще ходим до Юск, после искаме да разгледаме, да видим една масичка. Кофе тейбъл. Спалня, искам да видя една табуретка за коридора вкъщи. Никога не съм си купувала такива по-големи мебели от Юск. Диван, спалня, нали. Някакви по-дребни, повече декорации, нали. Един чедър съм купувала, който те скържи на втората секунда, откакто го сложих. От Юск? Да. От Юск много харесвам тези градинските мебели. Ние си взехме за терасата оттам две столчета и масичка. Супер са, много ми харесват. Даже на намаление ги бяхме взели. В Юск бях харесала един диван, обаче в ревюта имаш много негативни ревюта. Просто абсурд. Хората казват, че след една година изглежда сякаш го притежаваш от 15. Там ли за всички, за конкретно този диван, който аз бях харесала. Най-добрият начин да започнеш YouTube канала си и така видеа е с Q&A. Защото... Да, наистина. Като гледаш техния контент, трябва да знаеш какъв човек гледаш. Може би това е най-добрият начин да покажеш на хората всъщност какъв си, защото нали, те не могат да придобият кой знае каква представа само от видеята в TikTok или някакви снимки в Instagram. Те реално не знаят ние колко сме готини. Правим Q&A, да може да ни опознаете по-добре. Чуме са въпросите. Въпроси, които никой не ни е задавал. Как се запознахте? Запознахме се пред блока на родителите ми. На улицата? Всъщност Ели е приятелка на брат ми от колко години? 6 години. От тогава... така. Така. Да. Не. Аз съм ти бълда. Не, какво беше? Не ги знам тия неща. Знам, че не съм ти свекърва и това го знам. Отгоре ние живеем една срещу друга. Да. А от друга? Брами, това тук, мамо. Добре, че нямаме деца. Ти вредеш. В смисъл, не е добре, че нямаме деца. Следващ въпрос, моля. Как решихте да имате общ профил? Април месец, че беше. Раличка вече беше започнала да снима. Да, реално аз март месец бях напуснала работата си. И бях почнала да снимам за себе си. Ние също, когато решихме април месец, аз също бях безработна. Ние имахме еднаква визия за нещата и просто решихме да почнем да снимаме някакви видеа, където сме двете. И то даже чисто, защото ни доставяше удоволствие. Така или иначе влизаме да пием кафе, така или иначе отиваме да си купим цветя, така или иначе правим някакви неща в ежедневието си заедно. И просто решихме да ги снимаме. Като първия ни шутинг дей беше в центъра на Ларгото. И снимахме едни лаленца, ще инсъртнем някъде клипа. Ние ходихме до този пазар тогава, нали? Да, обаче не до Ботевградско шосе, ходихме до този на Ангел... Не, Димитър Петков. И обработихме видеото и го качихме с надеждата, че ще имаме поне 200 гледания. Искахме 200 гледания, хора. Това беше целта. Да, но в крайна сметка то доста си потръгна и стана, може би вече имаше 10 000 гледания. 20-30 може да е даже вече, ако е
А то какво беше точно? О, не, връщай се, господине! Да, имаме 15 000 гледания на този клип. И е Pop Spring is around the corner. Ама ще го пуснем така. Да, така решихме. Просто аз бях безработна. Следващ въпрос. Ама то ти си отговаряла до някаква степен в твоя влог, първия влог на Раличка. Качен, subscribe. Comment, subscribe, share. Изцяло социални мрежи ли се занимават? Раличка беше отговаряла много пъти. Аз само с това се занимавам. Да имам и други задължения. Домашни? Разхождам кучето, чистя вкъщи, подреждам, пера, ростирам. Само с социални мрежи ли се занимаваш в момента? О, господи. Аз съм безработна пак. Значи в този влог... Пак безработна, може това да е капшена на видеото. Пак безработна. Пуснах работа преди месец. Но съм завършила право. Право завърших, няма нищо общо с социални мрежи, маркетинг, реклама. Тя е юрист. This is my юрист консулт. Харесвам това, което завърших, не го практикувам в момента, действам и определено разочароващо. Знам дали искам да продължавам да занимавам с това, просто защото креативните неща, които правя напоследък, ми доставят много повече удоволствие и свобода на мислене, и на действие, и на... Рали социални, Раличка, да, аз не развивам. Заедно ли живеете? Не живеем заедно. Не живеем заедно, съседки сме, живеем една срещу друга. Да. Това е. Разкажете смешна обща случка. Ето всичко е смешно. Аз имам една, която веднага ми изниква в съзнанието. Можеш да я познаеш? Как не? Холандия с мотопедчета. Да, леле, това наистина много смешна история. Long story short, с Ели се озоваваме в Холандия, в Тилбург и имаме 1 час да убием. И се чуем какво да правим. Решаваме да си вземем скутери и да ходим до центъра. Не знаехме, че скутерите имат различни разграничения там на 35 км, 45 км. Не с всички могат да влизаш в центъра, както и да е. И завалява един дъжд, при който съседи искаме да скажим на скутер. Първо, че беше голяма хамология да намерим скутер, който има 2 каски, понеже там изисквали да имаш... Защото ще изпратиш 50 евро глоба и трябва да ги платиш. Примерно, да. Ама вали страшен порой, ние сме абсолютно мокри. От глава до пети. Понеже то е малко трудно управлението, ти трябва да опишеш, защото ти кара, но... Като дадеш така се едно газ, това може би ще ми се смеят всички, иначе. Може би Не, напротив, може би е абсолютно ясно на всички, но не и на мен, според мен. Както и да даваш газ така, нали? И спирачката ти е така отпред, като на велосипед. И реално аз, давайки газ, натискам спирачката по някакъв начин, не знам как се случва. И излизаме от завоя, давам газ и междувременно спирачки и буквално литнахме в едни храсти. Да. На пътя, на улицата, смисъл има коли около нас. Както и да е, тръгваме, вече сме на първия светофар и аз виждам, че всъщност няма огледала за обратно виждане. И Ели, най-големия порой, така, почва да се обръща, да се върти, да ми казва само отляво, само отдясно. В Холандия, защото ходихме на най-разочароващия концерт на Ники Минаж ever. Да, чакахме 4 часа, сигурно да излезем. 4 часа чакахме, да излезне. Около нас имаше един пиян англичанин, който само повтаряше буташе ни и само повтаряше I'm so sorry. Направя една вметка за излизането от паркинга, защото не знам за Раличка как е било това, но за мен, като возещ се, просто беше брутално. Тя дава газ, нали, усилва и прави някакъв завой, нали, да се включи в движението. Имаше едни храсти такива покрай пътя и аз просто вече виждах, че ние отиваме в храстите. И просто се бях стегнала тялото и вече се чудех как да се сгъна, за да си предпазя максимално тялото, защото знаех, че ние ще бъдем страшно ожулени от това падане. Какво стана, бе? Да, тя как се умя да не се разбиеме в храстите, нямам представа. Аз съм просто шофьорка. Шофьорка? Така. Това ми е последен записан. Една дума, с която бихте описали другата. Чеке. Момент, имам криза на средната възраст. Сега ще си допием кафенцата тук в парка на това спокойствие, на което се намираме. И след това ще ходим в Юск, може би до Икеа също да минем. Ще се приберем вкъщи. Хора, ще се видим в Юск. Отиваме до Юск!
Супер много ти отиват. Пишете долу в коментарите дали Ели да си вземе тази шапка. Докато пишете, ще съм си я купила. До следващия път.